Management Academy. Manager Success. Здравейте! Казвам се Джо. Сега съм на 38 години, но историята, която ще ви разкажа, започна точно на 33-тият ми рожден ден. Живея в големия град и работя в голяма фирма. Бях незначително колелце в цялата бизнес машина и дори в един миг да изчезнах, това нямаше да предизвика никакво сътресение във фирмата. Все още не бях семеен, имах няколко сериозни връзки, но все нещо не се получаваше. Излизах с приятели, които живееха като мен и на пръв поглед всичко си беше окей, а в същото време като че ли нищо важно не се случваше в живота ми. Имали ли сте го това усещане? Ходите на работа, живеете, правите разни неща, но през цялото време чувствате, че все едно животът преминава покрай вас. На рожденият си ден се чувствах точно така. Нещата в никакъв случай не бяха толкова зле, но нещо ми липсваше. Чувствах някаква празнина отвътре и нямах никаква идея защо това е така. И в момента, в който трябваше да си пожелая нещо и да духна свещите на тортата, си пожелах да разбера какво всъщност ми липсва, да го намеря и да започна най-накрая да живея истинския си живот. Пожелах си го и разбира се още на другия ден го забравих, погълнат от ежедневието. Но явно желанието ми е било силно и истинско, защото след няколко дни случайността ме срещна с един човек, който ми помогна да разбера какво всъщност искам. Ако и вие искате да научите какво се случи, как се срещнах с самия себе си, как успях да разбера какво искам от живота и най-вече как започнах да живея истинския си живот, включете се в обучението на Management Academy и аз ви обещавам, че ще ви разкажа цялата история. Management Academy е платформа за онлайн обучения и в нея можете да избирате дали да усъвършенствате и развивате личностните си умения или да задълбочите познанието си в областите на бизнес управлението. Включете се в обученията и ще работим заедно по темите, които ви интересуват. Очаквам ви на сайта на Management Academy. До скоро! Management Academy. Manager Success.